пациента решава, че след като се е излекувал и това е края. Забравя, че е бил болен, забравя, че трябва да има превенция на тези крака, че трябва да ги поддържа сухи, че трябва да носи обувки и чорапи от естествени материи, че трябва да си мие естествено всеки ден краката, да си прави превенция на ходилата, когато ходи на влажни места. И общо взето е това. И след това идваме пак, или пък да не си травмира. Защото човека е решил, че тази обувка много ми харесва. Тя е много модерна, аз искам да я нося, защото много ми отива на аутфита, който съм. И аз ще си я купя, независимо от това дали ми изтиска, дали ми е къса, дали ми е широка, аз ще си я купя. И си я купувам. И след една година време цъфват пак. Стилияна, не знам какво стана, пак ми се отлепиха ногтите. Ти не знаеш, ама аз знам. Така че, след като напълно вече е излекуван пациента, той трябва да полага грижи за тези крака. Превантивни. Постоянни. Постоянни грижи превантивни.